Една от любимите ни инициативи, която реализирахме с цел фондонабиране, е един детски празник. Буквално беше детски празник и на ръка, че стартира самата инициатива на 1 юни. Инициативата се състоеше в това да направим един голям картонен лабиринт, в който децата хем да могат да играят, да се търкалят, хем да бъде безопасно за тях, в същото време да могат да рисуват. Събрахме кашони и картони от няколко вериги и магазини. Един магазин за колела също ни дариха такива големи продълговати кашони, в които седат самите колела на части. И от всичко това с най-обикновено дебело тиксо направихме няколко стени основни. Вътре постлахме картони, върху които децата могат да стъпват, нали, да не се цапат. Облепихме го, направихме няколко тунелчета и всъщност като се погледна отстрани, цялото нещо не изглеждаше кой знае колко привлекателно и така нататък, но пък за децата беше много интересно, много се забавляваха, рисуваха вътре постоянно, се чуваха разговори между родители и деца, които представляваха: хайде да тръгваме, още 2 минути, мамо, само още 2 минути. И така тези 2 минути преминаваха в 15 минути, в половин час, в час. Един много успешен проект, подкрепен от Младежка банка, беше изложба, един проект, в който децата нарисуваха 40 картини на теми, които ги вълнуват, като междувременно самото рисуване беше съпроводено с обсъждане на проблеми, обсъждане на много неща, които ги притесняват и които не биха споделили и с учители, и с родители, избистрена на ценности и на позиции. И в крайна сметка картините, които нарисуваха, бяха рефлекция на техните виждания, техните проблеми, техните спънки в живота, и тези картини трябваше да бъдат подарени на изявени личности в общността. Тези деца успяха за себе си, поне аз така смятам, да филтрират ценностите, да филтрират хората, които повлияват в живота им, по какъв начин повлияват, и да адресират своите произведения към тези хора. Младежка банка е това. Има една връзка между нас и хората, за които правим нашите инициативи, всъщност които впоследствие се явяват и наши дарители. И тази връзка е много, много позитивна и творческа, и взаимно се зареждаме. Ние даваме и в същото време получаваме. За мен Младежка банка е кауза, която създава.